Какво се случва при промяна на температурата само с половин градус? Половин градус звучи малко, но това е голяма промяна за нашата Земя. Ледът се топи побързо, което го прави живота на нашите полярни приятели по-труден. Моретата се издигат, отнивайки не само пясъчни замъци. Нашите цветни корали. Те започват да губят красивите си нюанси. Топлите температури означават, че някои животни трябва да си съберат багажа и да се преместят. Дори половин градус има значение. Но ние можем да помогнем. Съдете дървета, рециклирайте и се научете да поддържате нашата планета хладна. Всяко малко действие прави голяма разлика. Нека работим заедно за по-хладно бъдеще.